Това е една от любимите ми салати за леко тяло и чист черен дроб. За да си приготвиш тази салата са ти нужни 2 краставици, 2 броя сварено цвекло, половин авокадо, червен лук, ленено масло, сока на 1 лимон и сол. Първо в чиния нарязвам краставиците на тънки кръгчета, те хидратират и охлаждат. Добавям свареното и нарязано на тънки кръгчета червено цвекло. То подхранва кръвта и помага на черния дроб да се пречиства. След това нареждам авокадото за добри мазнини, които балансират хормоните и храносмилането. Слагам няколко кръгчета червен лук за свежест и вкус. Поръсвам с малко зелен лук или копър. Заливам с ленено масло за омега-3. Изстисквам малко лимонов сок и разбърквам. За още по-богат вкус добавям 2-3 супени лъжици домашна сметана от кашу. Тази рецепта ще бъде част от новата ми онлайн книга с 55 рецепти с сирена и кашкавали на растителна основа, която излиза съвсем скоро. Ако искаш още такива рецепти и стъпки за леко тяло и чист черен дроб, включи се в програмата ми Свеж чернодробен рестарт. Линка е под видеото.